Хей ти, здравей от кухнята на шеф Марио. Здравей, Марчо! Здравей! Днес сме подготвили за тебе дива ферментация на люти чушки, което е напълно различно от мариноването и затварянето в буркани. Ето ги и самите люти чушки. Просто казано, и мариноването и ферментацията целят да съхранят зеленчука за по-дълго, но при ферментирането броят на пробиотиците се увеличава, а при мариноването броят на пробиотиците намаля. В общи линии ще направиш услуга на себе си и на семейството си, ако започнеш да си ферментираш вкъщи и спреш да вариш и приготвяш буркани от лятото за зимата. А Марио сега ще ни покаже как точно става този процес. За тази цел, ферментацията на тези люти чушки, съм ги измил предварително с студена вода. Имам черен пипер на зърна, мащерка, сол и завряна вода предварително, преварена вода, която ще добавя в нея 2 супени лъжици сол на тази кана с 1 литър вода. Ще разбъркам добре, за да може солта да се разтвори. Ползвай като нас морска сол, това е препоръчително. И сега ще нарежа чушките на слайсове. Хубаво е да знаеш, че вкъщи можеш да ферментираш зеленчука и цял, и нарязан. Това е изцяло твой избор. Зависи как предпочиташ да го ядеш после. И понеже от личен опит ви съветвам, като режете чушки да не се докосвате никъде, защото не е приятно на очите, на носа и на други работи. Никак не е добре, приятно даже. Всичко влиза в буркана. Може и по-малък буркан да си изберете, понеже ние обичаме да ядеме люти чушки, понеже е зима и те са добър продукт за разядка и за добавка към някое ядене. Но те могат да се направят също и по много други начини. Този е доста бърз, лесен и удобен и не отнема много време. Почти привърши нашето рязане. През това време солта хубаво се е разтворила във водата. Ферментацията е много лесен процес, така че задължително изпробвай ти вкъщи. Добавям мащерката. Тя има много хубав аромат и предпочитам нея пред магдано с копър и всеки други. Да, ние избрахме мащерка и черен пипер на зърна, но ти можеш да използваш различни подправки, каквито обичаш. Сипвам водата. Тук отбелязвам, че е хубаво водата да покрие плътно зеленчука, който мариноваш, за да не остане отгоре, защото ако остане на повърхността, не е залят, той може да му хляса. Тъй като някой слага така, ние няма да слагаме по този начин. Просто ще сложим отгоре един стреч, да задуши нашите чушки. Може една капачка, но в момента не разполагам с капачка. Важно е да не е напълно запечатано, така че може да си направим малки дупчици отгоре, да влизат въздух. И ето го, дупчицата. Нашите чушки са напълно готови. Слагаме си ги в хладилника, като изтинем водата добре и ги оставяме за няколко часа малко да ферментират и си ги ядеме по една седмица, без проблем.
А вие сами решавате кога приключва ферментацията. След като минат 3 дни, от 3-я до 7-я ден може да ги извадите, опитвате си ги на вкус и точно в деня, в който най-ви допадат, ферментацията решавате, че е приключила и вече може да ги приберете на студено място и да си ги ядете през зимата. Така, Марио, могат да се направят много други зеленчуци, нали? Да. Използвайте тази бърза и лесна техника. Това беше от мене. Надявам се да ви хареса. До нови срещи! До нови срещи!